комбинацията от тези два продукта ми позволява да изглеждам естествено, но с по-сияйна визия. Обикновено в ежедневието ми обичам да изглеждам по-освежена и по-естествена. Не обичам да нося някакви тежки фондютени. Днес ще ви покажа два продукта, които за мой късмет успях да открия и станаха неизменна част от моята рутина. Използвам ето този BB крем, който е направен от натурални съставки. Много го харесвам, защото идеално се приспособява към тена на лицето ми, веднага го изравнява, леко го матира, като същевременно го кара да изглежда много озарено. А най-интересното е именно неговата текстура. Той е бял. Сега ще видите как ще се приспособи веднага към моята кожа, като ще ми изравни перфектно тена и ще ми придаде този сияен ефект. Просто моментално мога да видя разликата как ми озари сутрешният заспал вид. След това винаги добавям този красив натурален хайлайтър. Той не е натрапчив, а придава фин сияен ефект, който натурално подчертава чертите ми и е идеалният завършек на една визия. Тук го нанасям. И ето така изглежда завършената ми ежедневна визия, без да се притеснявам, че изглеждам неестествено, благодарение на тези два продукта.